към новините от хайтек сектора с главния редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Бойо, здравей! Здравей, живе! С какво започваме тази сутрин като новини от технологичния свят? Тази сутрин ще се концентрираме върху нови предложения от технологичните гиганти. Първо, хардуерни предложения от дома на Apple. Компанията от Калифорния планира актуализация на своите слушалки AirPods през следващата година, като се стреми да се възползва от успеха на продукт, който се превърна в важен източник на растежа на концерна от Купертино. Гигантът работи върху два нови модела. Трето поколение AirPods от начално ниво и втора версия на слушалките AirPods Pro. Това твърди колегата ни от Bloomberg Марк Гърман, който следи отблизо Apple и се позовава на запознати източници. Моделите ще се присъединят към други нови аудио устройства на Apple, като например HomePod Mini и първите така наречени over-ear слушалки извън бранда Beats. Това са покриващи ухото слушалки. Компанията също така обмисля пускането и на друг интелигентен високоговорител, чието място в продуктовата серия ще бъде между HomePod Mini и оригиналната версия. Дизайнът на актуализираните AirPods от начално ниво ще бъде подобен на настоящия AirPods Pro с по-къс ствол и сменяеми накрайници за ушите. Също така Apple се стреми да подобри живота на батерията. Този модел обаче няма да има функциите на по-високия AirPods Pro, като например шумопотискането. За новия Pro Apple пък се стреми да направи слушалките по-компактни, като елиминира отново късия ствол, който в момента стърчи отдолу под слушалките. Дизайнът ще бъде с по-заоблена форма, която ще запълва по-голямата част от ухото на потребителя, подобно на най-новите дизайни на предложенията на конкурентите от Samsung Electronics, Amazon.com или пък на Google. Интегрирането на функцията за шумопотискане обаче на безжичните антени и на микрофоните в един по-малък корпус се е оказало истинско предизвикателство, което може да доведе до малко по-малко амбициозен дизайн, когато в крайна сметка продуктът бъде наличен и представен на пазарите. Вътрешно фирмено Apple обсъжда пускането на пазара на новите AirPods Pro, AirPods от нисък клас през първата половина на следващата година. Компанията планира и нови безжични чипове за захранване и на двата модела, като се очаква производството да бъдат въвлечени под изпълнителите Luxshare, Precision Industry и GeorTech. След като получиха множество негативни реакции в началото, когато бяха пуснати, AirPods се превърнаха в един от големите хитове на компанията на Тим Кук. Подразделението Wearables Home and Accessories на компанията, което включва и AirPods, отчете приходи в размер на 6 милиарда и 500 милиона долара през последното тримесечие, повече от 70% над нивото от преди 2 години. Скоро слушалките може да се насладят на нов тласък на продажбите, тъй като Apple спря да ги включва в доставките на новите си смартфони от серията iPhone 12. Успехът, разбира се, привлече редица конкуренти, например Xiaomi, китайската компания, която предлага по-достъпни опции. На сцената се появи и нарастващ контингент от специализирани китайски марки с модели, като например 90-доларовите WiperTech леви, които прилягат добре в ухото и имат по-добро качество на звука от AirPods, въпреки че се продават на по-ниска цена. One More True Wireless също се представят по-добре с шумопотискането от струващите 250 долара AirPods Pro, въпреки че цената им е 180 долара. Появилите се наскоро пък Galaxy Buds Live на Samsung също включват заглушаване на околните шумове, както и красив дизайн, се предлагат в момента на цена от около 170 долара. Южнокорейската компания твърдеше предателството, че продава 300 000 бройки от Buds Live само за първите няколко седмици, откакто бяха на пазара. Въпреки че част от тези продажби, разбира се, в пакет с флагмана Galaxy Note 20. За потребителите с смартфони с операционната система Android, много от свързаните с iPhone предимства на AirPods губят цената и функциите са ключови двигатели за покупката.
В момента Apple продава AirPods от начално ниво за $159 в Съединените щати, AirPods Pro високото ниво за $249. Оригиналните AirPods бяха пуснати на пазара през 2016 година и бяха актуализирани за последен път през март 2019, докато AirPods Pro излезе през октомври миналата година. Освен новите AirPods, Apple също така обмисля и пускането на нов HomePod, който ще се намести между размера, цената и качеството на звука на оригиналния HomePod за $299 и HomePod Mini за $99. Не е ясно обаче в крайна сметка дали компанията ще пусне този продукт или просто допълнително ще намали надолу цената на версията от по-висок клас. Все още компанията на Тим Кук планира да анонсира и слушалки от висок клас с шумопотискане от типа Over Ear. Устройството обаче се е сблъскало с някои предизвикателства в развойната дейност през последните две години и неколкократно беше отлагано. Слушалките трябваше да влязат в производството преди седмица, но срокът е бил изместен заради проблеми с лентата на главата. Тази част е била счетена за твърде стегната при някои от тестовете. Първоначално компанията искала да включи и големи сензорни подложки отстрани на слушалките, но намали размера на тези панели. Също така Apple искала да намали някои от взаимно заменяемите функционалности на слушалките, които бяха отличителен белег на първоначалната концепция. Вероятно най-новата версия на продукта няма да притежава сменяема лента за главата тук отгоре, но все пак може да включва сменяеми подложки за ушите в различни цветове и различни материали. Бойо, продължаваме с новини от Facebook. Социалната мрежа пуска облачна гейминг услуга. Разкажи ни повече. Да, Facebook пуска облачна гейминг услуга за десктопа си за Android приложението, но твърди, че не може да предложи игрите си в iOS. Това е мобилната операционна система на Apple заради, цитирам, своеволните политики на компанията от Купертино. Web и Android потребителите на Facebook ще могат да опитат безплатните игри без да напускат социалната мрежа. Идеята е, че може да се ползва игра, която се стримва от центровете за данни на Facebook без да се налага да бъде свалена на други устройства. Решението е подобно на услугите пускани от Microsoft и от Google, но без конзолните игри предлагани заедно с тях. Изключването на устройствата на Apple от облачния гейминг на Facebook е всъщност поредният ход в дългогодишната връжда между тези две компании. Войната, припомням, датира от коментар на главния изпълнителен директор на Apple Тим Кук през март 2018 година, който след скандала с Cambridge Analytica отправи критики, че социалната мрежа не се справя с опазването на потребителските данни. По това време стана ясно, че информацията за 77 милиона потребители на Facebook неправомерно е била използвана от Cambridge Analytica. След това компаниите продължиха да си разменят удари и хапливи реплики. Наскоро, например, Facebook постави под въпрос политиката на Apple по отношение на App Store, докато властите във Вашингтон и редица регулатори започнаха разследвания и изслушвания по антитръстови теми за големите технологични компании в Съединените щати. Насоките на Apple, които компанията използва, за да определи кои предложения и приложения одобрява и кои отхвърля, не позволяват приложенията да служат като магазини за приложения на трети страни. Компанията на Тим Кук забранява приложения, чиято основна цел е разпространяването на софтуер. През септември все пак Apple коригира някои от своите насоки за гейминг услугите и заяви, че приложенията могат да предлагат абонамент за няколко игри, но всяка игра трябва да бъде одобрена от Apple и качена чрез собствено приложение. Facebook може да включи облачните си гейминг услуги в iOS, ако пусне новия продукт на мобилната web версия на своята услуга, но компанията иска потребителите да влизат в приложението и това твърди вице-президентът на Facebook по социалните гейминг инициативи Джейсън Рубин. Apple позволява на софтуерните разработчици да пускат облачни услуги в iOS, като качват всяка игра в App Store като отделно приложение, коментира и производителят на iPhone пред CNBC. Освен това, разработчиците могат да предложат гейминг в облака чрез браузъра Safari, допълва компанията. По думите на Apple, тя продължава да работи с Facebook, за да й предоставя полезна обратна връзка за това как приложенията й да спазят насоките за работа на App Store на Apple.
Много ти благодаря за акцентите. Още новини от хайтек сектора четете и следете в сайта InvestorBG.